Какво по дяволите стана? Какво по дяволите стана? Абсолютно нищо. WWE Fastlane, дами и господа, ще говорим. WWE Fastlane. Fastlane. Последното pay-per-view преди Кечмания. О, мага, не искам да е негативно видео, но... Струва ми се, че... Ще... Така, дами и господа, според вас, хареса ли ви Fastlane? Защото... WWE са много глупави. Не стига, че направиха Fastlane. Изглеждаше като pay-per-view, което... Не... Защо е pay-per-view? Защо трябва да е pay-per-view? Защо изобщо е pay-per-view? Защо хората трябва да плащат, за да отиват... Защо трябва да плащаме повече, за да гледаме pay-per-view? Това не е pay-per-view. Това по дяволите не е pay-per-view. Казах много пъти pay-per-view последните няколко секунди. Но наистина, това не беше турнир. WWE поснаха нещо в Твитъра си, много глупо нещо. Хареса ли ви Fastlane? Еми вижте сами дали им харесва Fastlane. Вижте колко thumbs down, вижте колко thumbs up. На никой не му хареса Fastlane. След Fastlane поне за 12-15 часа се трендваше на първо място се трендваше Cancel WWE Network, т.е. откажете се от WWE накратко. Първото разочароващо нещо е, че WWE не промениха абсолютно нищо. Турнира не беше смислен, нямаше смисъл от този турнир просто. Нямаше heel turn, face turn, никой не стана добър, никой не стана лош. Нямаше дебют, нямаше завръщане. Сякаш гледахме не турнир, ами сякаш гледахме просто едно обикновено шоу на WWE. Така ми се струваше, това не трябваше да е турнир. И никой не загуби своята титла, никой, нали, не получи титла, нямаше смяна на титла. Абсолютно нищо не направиха в този турнир. Струва ми се, че този турнир беше просто... Хайде да направим един турнир, защото ще е по-дълъг от Monday Night Raw. Ще е по-дълъг, ще вземем повече пари. Просто да си го направим е така за фан. Просто да има кетч. Сякаш Винс го направи само... Да вземе малко повече. Money, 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 money. Добре, нека да поговорим за Fastlane. При шоуа, кик-офа. Защо? Два от три туша. Защо трябва да е в кик-офа? Защо трябва да е в кик-офа? Защо този матч трябва да е в кик-офа? Просто нямам никакво обяснение за това. Матчът беше по-добър сигурно от мейн ивента. Матчът беше по-добър от повечето матчове изобщо в мейн карда. Много съм разочарован, разбира се, Калисто побеждава, разбира се, имаше дисквалификация, след това Алберто Дел Рио го тушира с... Сигурно финишера му е най-глупевия, но в този турнир най-сетне финишера му се използва по добър начин. Най-сетне Калисто го направи така, че финишера му да не съква, защото финишера му наистина съква. Предпочитам да е събмишена му армбрейкъра. Обаче наистина новия финишер много съква, никой не му са кефи, но този финишер, който го направи срещу Калисто, Калисто направи го така, че сякаш беше наистина добра фатка и се получи се, тушира го, след това взе туша и след това Калисто взе още един и Калисто победи, разбира се, това аз бях предикнал. После нека да отидем в мейн шоу. Нищо не се случи, излизат дивите. Колко добре да излязат дивите, нали? Не почваме турнир с матч с дивите, което е много добре. Много добре от WWE. Защо да не почнем матч с дивите? Това е свежо е просто. Свежо е. Добре, че го направиха така и ми харесва. Матчът беше по-добър сигурно от много други матчове, отново казвам, в турнира. Разбира се, стана абсолютно както предикнах. Края на матча беше Саша Бенкс, бенкстейтман на Наоми и Беки Линч с нейния финишер, армбрейкъра на Тамина. Абсолютно също казах в предикшен видеото, може да го видите малко по-назад в видеята ми. Абсолютно също казах, че ще свърши и така и свърши. Малко беше доста очакван матч, нали, края беше доста очакван, но няма какво да се прави, все пак първия с този матч започнаха и все пак, да, очакваше се това да се случи. И после след Дивас матч имахме Оуенс срещу Зиглар, който Зиглар е в своя хоумтаун, Зиглар е в там откъдето е роден.
не издържаше така много, защото не получи много овации. Да, имаше овации за него, но сякаш Кевин Овенс превъзхождаше този матч и наистина беше така и Кевин Овенс взе победата, както аз бях предикнал. Но наистина много добър матч, много добри движения. Матч е много... стана един от най-добрите в турнира. И разбира се, пак обикновен матч. За този матч просто не искам да говоря. Имахме титаните. Най-големите зверове. Зверове срещу зверове. Братята Уайт, Люк Харпер, Ерик Роан срещу с... кажете го, Браун Строман. Бас и кечиста майна. Най-добрия кечист на света. Срещу Биг Шоу, който сигурно най-много ще се бие още една-две години. Кейн, който най-много ще се бие още една-две години. Най-много му давам. И Райбак, който ще се бие за колкото и да е години и пак няма да е успешен. Съжалявам за феновете на Райбак, просто не ми се вижда успешен. Какви са тези ритници по... CM Punk? По дяволите... той не е ли забранен в WWE Network? Защо Райбак прави... Защо направи 4 пъти ритника на CM? Защо му направи сигничера 4 пъти не ти отива? Защо правиш падащ лист от най-горното? Защо по дяволите правиш падащ лист? Защо по дяволите правиш падащ лист от най-горното въже? Защо по дяволите правиш падащ лист от най-горното въже? Защо по дяволите го правиш? Защо по дяволите се хвърляш от най-горните въжета? Защо се правиш на атлетичен? Защото не си Райбак? Защо? Ай, оставете Райбак. Съжалявам, ако има фенве или нещо. Това е лично мое мнение. Разбира се, това е тъпото. Ако ме гледат Роман фенове, ако ме гледат Райбак фенове, ако ме гледат фейс фенове, това означава, че те обичат Рома Рейнс, защото аз трябва да... аз не обичам Рома Рейнс, е защо да не обичаме Върклака? Той не обича Рома Рейнс, защо да не мразим Върклака? Това ни дал причина да мразим Върклака, той мрази Рома Рейнс. Еми да, той мрази Рома Рейнс, защо да не го мразим и ние? Колко яки фенове има Рома Рейнс. И не знам дали това е също с Райбак, но това се чувствам с Рома Рейнс. Така, да продължим с матча. Братята Уайт, които сигурно имат още много години, повече от 10 години в федерацията, загубиха. Защо трябваше... За какво трябва да губят? За какво? Все още не разбирам защо. Защо те трябва да спечелят? Не разбирам. Давай, толкова ли сте малумни? Толкова ли сте зле с главата, че не мога да направите един сторилайн? Толкова ли сте малумни? По дяволите. След това имаме матча на дивите, който... О, боже! Бри Бела срещу Шарлот. Бри Бела... добре се справи. Добре, не беше толкова зле. Шарлот като хил, като много, много голям фимейл хил. Тя се справи много добре. Тя наистина е добър хил. Разбира се, края на матча. Не разбира защо, когато Бри Бела беше с захвата, бащата на Шарлот просто наговори, помисли за Даниел Брайан, помисли за Ники Бела. Това не беше смислено, за да загуби равновесие и да изпусне Шарлот и да стане цифрата 4 и разбира се да загуби. Това не го разбрах, но така стана. Това беше края на почти първите 2 часа, разбира се. Което не беше толкова зле, имаше пак матчове, които те накараха да влезеш малко в турнира, освен този с Райбак и с останалите, разбира се. Но другите матчове наистина имаше нещо в тях, което те вкара в турнира и те замисли какво ли ще стане в мейн евента. Очаква се мейн евента, нали, всички чакат това. Разбира се, беше добър, но преди това имахме, разбира се, със сигурност най-якия матч в турнира, AJ Styles срещу Крис Джерико. Разбира се, 100 на 100 според мен трябва да е матча на нощта. Крис Джерико направи дешифратор, AJ Styles се повдигна. За първи път от не знам колко си години виждам Lion Tamer, любимата ми фатка,
разбира се, Укротителя на лъва. За първи път от колко си години там не я виждам. И наистина много ме зарадва. Lion Tamer и да беше за по-малко 10 секунди. Просто уникална фатка. Lion Tamer беше направена. AJ Styles направи своя кляш, където Крис Джерико трябваше да не се повдига, но се повдигна, което ни кара да се замислим, което беше готино, кара ни да се замислим, този матч ще е много епичен. И след това приложи фатката за предаване, трябваше малко да се изчака, приложи фатката за предаване, добра фатка, и Крис Джерико се предаде. И до сега, нали, всички матчове долу-горе бяха очаквани. Всички матчове бяха очаквани, никаква смяна на титла, нищо, всичко е очаквано до сега, но наистина трябва да им призная Крис Джерико и AJ Styles направиха хипер добрия матч. Очаквам AJ Styles и Крис Джерико. Очаквам AJ Styles и Крис Джерико да станат отбор срещу Dudley Boys, да им дадат една добра победа и на двамата като таг тим, защото не мисля, че и двамата ще имат отделен матч. Това е просто една идея, ако наистина WWE наистина нямат какво да правят с големите кечисти, защото Dudley Boys все пак са легенди, AJ Styles и Крис Джерико са легенди. Мога да направят един необикновен за кечмания матч, да направят един торнадо матч, който без дисквалификации. Спомните ли си DX срещу Dynasty? Тушовете въжат, мисля, че насякъде без дисквалификации. Луп матч. Направете нещо такова дабл-дабл на кечмания, ако искате кечмания да се получи добре. Защото до сега кечмания не виждам как ще се получи добре. Добре, минахме доста от турнира. Идваме към края. Последните часове вече.